И здравейте хора, днес това е втори епизод на Това е втори епизод от моето креатив строене на къщи. Minecraft Creative House и може да направим само къщи и някои други неща, но не знам, така съм го кръстил и това е втори епизод. Миналия път направихме тази къща от брезово дърво, цялата от брезови неща. И днеска ще правим нещо друго. Като, например, някоя къща пак. Или нещо друго. Само да си махна айтемите. Да, здравейте. Само да си махна тия. Ето ме. И това ми е скина, пак съм с него. И сега ще почваме да строим къща. Сега трябва да изберем нещо. С какво да строим. Айде, тухли. Няма ли от някъде? Тако, не. Ще взема този път обикновено стъкло. И е това дърво. Добре, сега почваме. Да, така. Сега тази няма да е много. Няма да правя квадратна като другите. Малко така ще завия. Така мисля, че е добре. Доста е голямо. Опа. Да, така също. Абонирайте се. Лайквайте. И аз сега ще се върна след малко, защото... Да, върнах се отново и сега продължаваме да строим къщата. Ето, сега, докато минаваше, направих... Докато спрях на пауза, направих това. Направих пода и реших тук да сложа вратите. Тук ще го направя от такива дъски. Да. Тук може би ще правим и други неща, не само къщи, защото то ще стане скучно само да правим къщи. Да, на няколко места ще сложим прозорци. Така. Така, добре. Така. Да, е така. Здравейте, върнах се. Вие не сте го забелязали, разбира се. Разбрахте ли? Тук няма да има прозорци. Да. Със сигурност. И тук. Тук вече ще има. Така. Така. Тук ще сложа един прозорец. Опа.
Да, така. Да, сега ще ви покажа текстчър пака. Ето го. Wykean Pack. Какво стана за Би? Така. Така. И тук вече се сложа един пак. И така ще сложа. Малко ми е неудобно да говоря и да снимам едновременно. И добре, продължаваме. И ето. Така. Поне трябва да има още един прозорец. И тук няма прозорци. И аз сега ще сложа прозорците и се връщам. Добре, върнах се и сега направих покрива. Ето вижте. И сега време да го завеждаме. Първо да осветим. Чакайте малко. Да, добре, сега осветих и време да обзавеждаме. Махаме всичко. Чест, съндък, печка. Ще взема един такъв. И една наковалня. Да, или го ще взема. Така. Тук ще сложа съндък от края. Добре. Опа. Сложа тук още няколко. Добре, толкова достатъчно. Слагаме. Да, добре, сега сложа печки. И тук сложа някакви доста печки. Че да не е много празна къщата. Да, така. Добре, готово. Сега сложим крафтинг тейбъли. Защото някакво да сложа и па няма много време, така че. И време за обикновени честове. Но ще сложа доста. И това е къщата. Тук може да си я обзаведем още, но това е за този епизод и това беше от мен. Само изчакайте. И това е от мен. Довиждане.